От 12 до 21 юли в акваторията на Варненския залив се проведе националното военноморско учение БРИС 2019, в което участваха военноморските сили на страни членки на НАТО. Тази година се включиха 12 държави с бойни и спомагателни кораби, самолети, вертолети и близо 2300 военнослужещи, част от тях от сухопътните войски и военно-въздушните сили. Участваха и цивилни от държавни и местни институции, неправителствени и частни организации. За първи път в учението се включи и Медицински университет Варна с моторния си катер Панацея и екип за оказване на спешна медицинска помощ. Той участва в епизод за спасяване на бедстващи хора на море и борба с нефтен разлив. След подаден сигнал от катер, че на борда му е имало взрив, той потъва. Екипажът напуска кораба, връзката с плавателния съд, който се намира на около 10 морски мили източно от нос Галата, прекъсва. Вземат се мерки за спасяване на бедстващите във водата и оказване на първа помощ. И тук се включва моторният кораб Панацея, на който има лекар и специалист, медицинска сестра. Те проверяват основните жизнени показатели на извадените от водата. Установява се, че единият е с счупена подбедрица и ниска телесна температура. Капитанът на катера докладва какво е неговото състояние на ръководителя на спасителната операция. Същевременно екипът оказва медицинска помощ на мъжа, а Панацея заедно с останалите плавателни съдове, участвали в спасителната операция, се насочва към оказаното място за сваляне на пострадалите на брега и откарването им до лечебно заведение. Оценката на военноморските сили за участието на Панацея в това учение е... Смятам, че с подготовността, която имат в медицинско отношение, те ще бъдат изключително полезни при оказване на първа помощ на всеки един изваден от водата. А самата лодка, разполагайки с една добра мореходност и голяма скорост, също ще може да извършва неколкократно извозване на пострадали до брега за оказване на последваща помощ и за връщане в района за включване отново в операциите. Участниците в спасителната акция от Медицински университет Варна са доволни от това първо включване във военноморското учение и се надяват, че ще бъдат част и от следващото.